Какво става? Аз съм тълно и съм забрал как се правят всички тия неща пред камера. Днескашното ни го ме аудито. На полигона сме, къде си ми е любимото место. Тук автомонтьор, супер разбирач. И още не съм отворил пратката от тему. Ела колега, наближи. Ето я. Не е спонсорирано от тему, ама им правим там такова. Сега ще го отворим отзад от багажник, що иначе няма къде на друго место. Я покажи отзада колега на багажник. Так. Нали? Не е като на другите коли да си... Не е като на другите коли да... бъркали. Тук, нали, нормални неща от Ауди. Части и такова, течности, антифризи, смрадове. Това да кажем. Ние сега да виждаме какво има тук. Моята чанта. Това даже не знам какво е. Оп, единия тунинг. Вижда ли си? Да. OEM части, ABT части. И така, друго поема тук. Кръпа, това от уния къде уж ги рекламира, чекай, сега ще се покажа. Така. Там пише, че е по-голема, ма няма нищо. Това така, като си миеш колата, нали, правиш и я сушиш. Добре, това не е интересно. Да видим на там. Това е крачо. Понеже по таблото има едни неща малко все едно надраскано. Не искам да го тествам, да видим дали ще работи наистина. Ама тия неща после, дай да видим какво има друго. Че аз ми трябва едно професионално нещо съм си купил. Опа, LED светлинки за аудито. Добре. Празен плик. Сигурно. Така да има. Това е стикер сигурно. Сигурно. Не стикер. Стикер! Да стартал бутона ватко. Няма 5-6. Я ти казвам, тунинг от тему, това е най-доброто. Това са кружки за вътре. Гледай как е. Така, това са кружки за вътре лед. Ето, наближи колега. Браво. Добре. Това какво е? Какво това, бе? Прахосмокачката ми. Да, поръча си. Аз лека са разглобя. Сега това не мога да се оправим с него. Е така. Да, не. Да, не. Да. И как работи? Е, тук приставката. Не си заредил, ще я заредиш. Направо ще дръпна колата въздух. Мога, добра? Така, тук какво следва? Ето другия колега. Колежката тук и тя. Така, дами и господа. 15 лева? Може и да има, може и да не. Сега ще ги пробваме, нали, да сме професионални. Ето има си адаптер, всичко има. Един микрофон. Има такова за въздуха. Това се качи някъде. Нашия, чекай. Дай да сложим микрофона, да видим къде се чува. Така, трябваше да направим един тест, да видим къде се чува микрофона. Нещо много силно ми се чуваш и на ми са. Така, това се лепи на бронята. Не, излъгах, това не знам даже къде се лепи. Това е някакъв нож. Не е нож, бе. Така, трите от едната страна, едното от другата. И трите от другата страна. Ама не знам сега отпреда ли се лепеше, това отзада ли се лепеше. С карбона нагоре. Това е карбон, да знаете. Need for Speed карбон.
Само че къде да ги лепна? Тук? Майко, много мръсно. Знаете ли какво? Това много... Не бих... много е грозно. Няма да го слагам в това. Продавам го. Кой го иска ми пише на лично съобщение 20 лева. Всичко от оригинално. Това не мога да слагам. Много е грозно. Не се виждам ли? Какво? Добре. Така това за интериор, това вътре ще го пробвам. И това... Опа! Я да видим тук големата работа, бе. Така. Готово. Може би вече, които знаете за какво става въпрос, знаете за какво става въпрос, но сигурно много шушка, извинявам се за непрофесионализма. Но ето. Малко скрин. Да. Това ще го сложим след малко, че трябва да изчистим с прахосмокачката първо. Тук има ли за отзаде? Има за отзаде. 20 лева, брат. Ако искаш. Ако не, не. Добре. Дай сега да правим... Къде е прахосмокачка? Да тестваме тази прахосмокачка, да видим работи ли, не работи ли, дръпа ли, не дръпа. Наближи сега, колега. Това дърпа като нас или прахосмокачка, защо не дърпа? Каква там мърсотия в тази твоята кола? Аз нарочно заради прахосмокачката да тествам. И ми честно. Иначе отвътре, да. Тук си е добре. Значи не ми харесва. От 1 до 10, 0. Направо би го свърлял. Кай, от изчистим. То кучето даже не се плаши от прахосмокачката, представи за какво става въпрос. Няма значение. Добре, това не ми харесва. Това какво? Че аз се забрах какво споръча, а това споръча преди месец. И те му обсета, обичат да ми идват практика след... Чакай да им оставим хора. След 10... След 2 седмици, 3. Тогава обичат. Чат цивки ми тръгна, Гайс. Гайс, това пък какво, гайс? Сетих се! Я да видим квалитито. Това се слага на огледалото, като висящо нещо. Много е готино. Сега сме вътре в космическия кораб. Здрасти, Пече. Така да пробваме това за пластик. Пластик. Има гъбичка. Гъбички, такива неща. Така, сега тук ще направим малко буклук, но ще си го изхвърлим. Не, що ме бутна, бе? Не, ние си го събереме после, не сме такива момици. Сега... Я малко. Така, трябва ми малко помощ. Иначе, аудито, много добро. Тройка дизел, 245 коня, 7 степена скорост на кутия. Майко! Май, като съм се умацал. Добре, ядраш ли? Сега ако ми развали... Мани, what the fuck is this, брат? Виж много готин. Ме трябва да го ползвам това. На Мерцедеса опитай. Правиме го за клипа, да видим. Чакай. Всичко за пари. Леле, гайс. Мисля, че това нищо не прави. Не бе, малко има разлика. Не от Тито карама.
Майко, сраме го. Усрахме го, гайс. Горе-долу става. Не бих го ползвал пак. Поне на тая кола. Вие с разлика не го виждам. Така, това ще го правим после. Че сега кучето тук е такова. Скрач. Я да видим това за скрач. Ама ми трябва нещо да изтъркам. Ще го изтъркам от тази страна. Така. И че го пробваме тук. Пластик. Абе малко да. Малко от такова. Малко лъсна. Ма не е нещо, кой знае какво, нали. Така. Така, да видим сега какво. Това се нанася с друга такова принадлежност, придобивка. Малко ли се слага, колега? Те така малко се слага. Майко, сега ако мацаме тук направо, че ви изтрепам всичките, кой наред този клип. Гайс, това май не трябва да стане така. Поправи скрачовете, да, то се не вижда нищо вече. Замъглявам и километража, после като маза при полиция казвам, аз съм се мазал тук с едно от TikTok, по TikTok, от Тему и ми се замъгля километража, без даже да на спортен режим. Няма сега кои са, не. Ще се появили пак. Кой ме накара да дам пари за тия тъпоти? Дай да направим клипо за... не е толкова зле. Добре, това бачка. Горе-долу. Само че тук нещо не ми се харесва. Малко трябва да изчистим. Малко трябва да измием. Това ще бъде някой друг клип. Че сега много студено днеска. Абе, къде е кучето? Кучето ни изчезна. Не изчезна. Те сега тук финната работа. Това ако го обръкаме, пак казвам, кой нареса клипа ще го намеря. Ако може да го извадим така. Това май ще е единствения сполучлив тунинг от цялото клипче, но стана силно 40 минути. Ма то е за YouTube. Кой не ме следва там от YouTube, от TikTok, дойде да ме следва навсякъде. Всяка да ме преследва и до дом, все ме едно. Да ме следва просто някой. Да се чувствам търсен. Хайде бе, бат! Майко. Нали пълно цел? Правил път. Нещо да го натисне, защото се включи звера. Лампички. Не, тия първо. Да отворя. Знаете ли какво бе? Що ще ви дам всичко един и същи клип, а? Как ще споделите за чат? Не, чакай. Що ще... Ние сега ще има... Ние само направим другия клип, но закупа всичко да ми е на едно. И да ви е кеф и да ме такова те после да ме гледате друг клип, че не става. Според мене, инсталацията на тези неща може да е във втори клип. Нали, по принцип. И да чекате за него, да видите как ще изглежда аудиото. Мога да снимам и вечерно време. Аз не мислим, че ще имам нещо, кой знае какво. Така да имам предвид всичко, ще е топ, много готино ще изглежда. Дано нямате търпение да гледате. Само да видим дали работи първо. Цак. Тук отваря. Номер на сервизи, ауди. Мани, да,
Това не го гледам. Аз не виждам, ето тук, стой. Стой, че мина колица. Свети ли това, бе? Маки свети, оно като не е подаден контакт, къде ще свети. Да не излетим. Тия къде отиде, бе? Добре, тръгна. Ама, чакайте, бе, това нещо не свети, бе. А, свети, бе! Добре, свети. Това е на камера. Вижда ли? Да! Копирайт. Па добре, бе! За тия пари толкова. Само че го измислим. Знаете ли какво? Този клип го приключваме сега. Следващия клип ще правим... ще инсталирам тук тия неща. И ще сложим и LED лампите. И да му видите за какво става въпрос. Стикера ще лепне, защото трябва един да измием. Не, аз моми да не я мием за стикер. Мога само да изтъркам местото и после ще такова, защото трябва един да сега студено ми е. Болен съм, цивкав съм долния ден, утре съм на работа и не мога, нали? Такова. Ама харесвайте там, коментирайте някакви неща и се абонирайте за канала ми в YouTube и в TikTok. Чао!